Господине, как се казвате вие? Йордан Трифонов Йорданов. От Добрище? Добрище. Идвахте на преглед преди около месец и нещо? Месец, да. Да. Тогава ви открих, че имате камъни в жлъчката едно. Камъни в жлъчката. Тоест, вие как се чувствахте преди да дойдете тук? Отмалял бях. Отмалял, да. Вие сте били в болница? В болница бях 8 дена преди. И на другия ден бях тук, на 13-ти ме изписаха, на 14-ти при вас бях. Започнахме лечението. Да. Какво стана? Започнахме лечението, подобрение имаше още от 3-тия, 4-тия, 5-тия ден. Камъните от жлъчката ги изкарахте. Усещах ли препарване, безболезнено? Да. Добре, олекна ли? Да. Добре. Сега не уринирам тъй често, както уринирах преди. Да. Само ето и че корема забърна. Малко и той се прибра. Килограми спаднаха. Спаднаха. Сили и енергия увеличиха ли са? Да. Добре, кръвно имахте? Кръвно, пак си го имам, пия хапчета за него, да пие ли и точното и мисля да опитам мисля. Значи хапчетата за кръвно бавно ще ги намалявате, защото кръвното се нормализира. И аз тъй мисля, викам, затопли ли се и ги спирам да. Напълно. Но разликата, мисля, да, че да, я имате. Има. Голям. Госпожата казва, че да. Разликата е голяма. Има. Добре. Ами, благодаря ви много. Да сте живи и здрави. И вие също.